Книгата Машина за любов е историята на Робин Стоун. Умен, чувствен и непроницаем за трите жени, които го обичат. Първата Аманда. Прекрасна, обречена и безотешна въпреки бляскавата си кариера на манекен от висшата мода, защото не може да спечели сърцето на Робин Стоун. Маги амбициозна, млада актриса, която знае какво иска от живота. Любовта на Робин Стоун ни повече, ни по-малко. Джудит, аристократична, богата, умъжена, домогваща се отчаяно до любовта, преди да е станало късно, притежаваща всичко на този свят, освен единственото, което истински желае – Робин Стоун. Тази история се развива на фона на жестоката действителност на шоу-бизнеса и големите телевизионни компании, свят, който Робин Стоун е решил да завоюва. Неотолимата жажда за завоевания го отвежда на арената на властта и големите пари. Ала под лакираната повърхност на успеха, скъпите ресторанти, луксозните директорски кабинети, частните самолети и разкошния живот се крие свят, неподозиран от широката публика. Орги без задръжки, секс-купони в Холивуд, мръсни сделки, чиято разменна монета е любовта. Романът Машина за любов от Джаклин Сюзан ще ви разкаже една завуалирана история за това какво се крие за всичко бляскаво и изглеждащо перфектно отстрани.